Предаването, което гледате в момента, сега при мен в студиото е господин Красимир Каракачанов. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Председател на ВМРО. Да. Радвам се да ви видя, господин Каракачанов, но нека да започнем от това, което бе днес обект на сериозно обсъждане в българския парламент. Става въпрос за това дали ще стигнем до ротация или не и дали предоставяме оръжия на Украина или не. Ще изпращаме ли български военнослужащи или не. Това беше в основни линии дебата днес. Ами не съм уследил този дебат, защото честно казано при нивото на интелигентност и подготвеност на министър-председател и неговите министри, то не си заслужава човек да си губи времето да слуша глупости. Mm-hmm. Че ще има ротация, ще има. Тук въпросът не е дали ще има ротация, а в момента тече пазарлъка при ротацията, кой какви позиции ще завладее. Да. Вие помните, че преди две седмици, когато започна да... когато гръмна скандала между коалиционните партньори от ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС, в сглобката гръмна заради предложението на ПП и ДБ да делят постовете. Тоест, да, направо както в Османската империя, султана получава толкова, пашата толкова, еничерите толкова, пък простата рая, кучета яли. Те заговориха за делкане. Не? За делкане, да. Точно за делкане става дума. И тук всъщност битката е при тая ротация, колко министри ще бъдат сменени, какви позиции ще запази, да, ПП и ДБ, или по-скоро какви позиции ще запазят ГЕРБ и ДПС, защото в тези комисии, регулаторните комисии, както и във Висшия съдебен съвет, те имат мнозинството, обаче на, така се каже, на джамиите от ПП и ДБ им се иска да делят по-равно. Mm-hmm. Както се казва, седнали с мечката мед да едат. Това трудно ще се случи и от тук проистекоха тези скандали. Mm-hmm. А че ротация ще има, ще има. А че даваме оръжие на Украина, даваме. Ма добре, защо се засилиха така критиките на ГЕРБ към министъра на отбраната? В никакъв случай не е заради Украина. Това е последната причина, да, заради която биха се скарали. Нали, за въпросните БТР-и на МВР, които още не били пристигнали в Украина. Това е просто за пред публиката, а според мен може би за пред посолствата, които назначиха тази сглобка да ни управлява. Защото все пак искаш да махнеш един правоверен евроатлантик, който вярва повече в украинската кауза, отколкото в българската кауза, който се грижи повече за състоянието на украинската армия, отколкото за българската армия, и как да го обясниш на посолствата. И трябва да обясниш, че той не е съвестен спрямо Украина. Ама за това, че ако бяха поискали да го сменят за това, че закупи стари машини Страйкър Драгун на тройни цени, би ги разбрал. Да. Защото това е огромно ощетяване както на боеспособността на българската армия, така и на бюджета на България. Искаш да го махнеш заради това, че в момента пробутват сделката за 3D радарите, без да поискат подобряване на офертата, т.е. да намалят цената, т.е. българина да плати по-малко с 40, 50, 60 милиона. Няма. Разбирам, не му поискаш оставката. Ама да му искаш оставката по този смешен повод за БТР-ите, които апропо за нищо не стават, за Украина те не могат да свършат никаква работа, защото това са модели от края на 80, даже от средата на 80-те години, които са полицейски БТР-и, които могат да те предпазят от автомат Калашников или максимум от лека картечница, но в модерната война, когато и руснаците, и украинците използват дронове, артилерия и то модерни, този БТР просто ще бъде един пътуваш ковчег. И украинците едва ли ще натоварят войници, с които да воюват с тях. Добре, какво ще ги правят тогава? Ще ги препродадат в Африка или в Близки изток, както препродават част от въоръжението, което получават като подарък. И това не го казвам аз. Казват го водещи американски издания. В Американския конгрес има назначена комисия, която да разследва злоупотребите с военните помощи, защото се оказва, че модерно въоръжение, което е американско, западно, което е предоставено на Украина, го намериха в тунелите на ивицата Газа при Хамас. Така че там ще отидат, ще бъдат препродадени. Вместо ние да продадеме 50 от тези 100 БТР-а, да ремонтираме другите и да ги използваме за охрана на границата, където могат да вършат работа, да ги използваме за бедствия, аварии, при наводнения, при пожари, където могат да свършат работа, тук ще ги пращаме в Украина.
Обаче БТР-ите са важни. Ма това, че държавата България беше ощетена с над 1 милиард лева от покупката на старите американски бронирани машини Страйкър Драгун, това не е важно. Това, че сега ще сключат една сделка, при която поне с 50-60 милиона ще бъде ощетена, ощетен българския гражданин, джоба на българския данъкоплатец, и това не е важно. БТР-ите. Истината, че не е проблема в БТР-ите, просто явно някой е решил, че този министър трябва да се маха и да се сложи наш човек, в кавички, който при процесите на превъоръжаване да дирижира процеса. Става просто за милиарди лева. Така е, в интервю за БНР вие казахте нещо много интересно. Някой иска да намаже филията. А не, това го прочетох, между другото, в... това го прочетох в една от изданията, точно на Умните и красивите, тези, които се финансират от Америка за България и Отворено общество и така. Това го прочетох още преди две седмици. Просто го взаимствам от тях. Те явно почнаха сами да си вадат очите един друг. Но това е друга тема. Това си е техен проблем. Който ял от баничките на Сорос да се оправя сам. Мен това не ме вълнува. Предстоящата ротация, как я коментирате? Как да я коментирам? Ротацията с всички скърцания ще стане. Защото посолствата, които назначиха това правителство, нямат интерес България да има служебни правителства. Те имат интерес да бъде България предвидима с оглед точно на войната в Украйна. И нищо друго. Така че тях не ги интересува, че това правителство е неграмотно, че това правителство е крадливо, че тези хора не се интересуват от интересите на българина, а го залъгват с глупости като Шенген и еврозоната. Правителството не го интересува това, че в България има инфлация. Цените на хранителните продукти поскъпват. Нивото на здравоопазване е много лошо. Няма пари за детска болница. 100 милиона не ги намериха за детска болница. А чуваме от украинските медии и от украинските политически фактори, че България е помогнала на Украйна с 3 милиарда и 6 милиона евро. 600 милиона, 3 милиарда и 600 милиона евро. Това са проблемите, които вълнуват българина. Защо за българина няма пари, ама за други държави намираме. Този министерски съвет всъщност е Министерски съвет на Република България или на Република Украйна. Аз не съм против това да помагаме с това, което можеме, но първо трябва да се погрижиме за нашите граждани, за нашите интереси. И тогава трябва да помагаме, защото почти трети месец вече САЩ не отпускат пари на Украйна. Ема как да отпускат, като има такива баламурници, като Германия, като България и като други държави, които са готови да се самоунищожат в името на някакви, как да кажа, чужди проблеми. Защото, извинайте, ама какъв е интересът на България в тая война? Точно никакъв. Откъде на къде ние ще предпочитаме да жертваме нашите ресурси в полза на чужда държава? Виждаме поредната, как да кажа, глупава инициатива, лансирана от някои западни политици, да се сключват индивидуални договори, двустранни договори с Украйна, които да гарантират нейната сигурност. Айде, ако една Франция, която е голяма държава и то е ядрена държава, сключи такъв договор, да предположиме, че тя има с какво да подпомогне националната сигурност на Украйна и да я защити. Една Германия също беше мощна икономика, сега е в рецесия, да кажем, че и те могат като голяма държава, 80 милиона държава, с нещо да допринесат за националната сигурност на Украйна. Обаче барабар Петко с мъжете, барабар до Макрон и Шолц се нарежда великият академик Денков, който казва и ние ще подпишем подобен договор. Ами ти първо се поинтересувай, България в състояние или сама да гарантира своята сигурност. И тогава се интересувай да гарантираш сигурността на трети държави. Защото в този конфликт аз не мога да разбера с какво България ще гарантира сигурността на Украйна. С кое точно? Нали даваме старо оръжие, но ще ли сме да получаваме ново? Откъде? Как? Новото никой не го дава без пари. Ние първо не получаваме ново, получаваме също старо и то на тройни цени. Така че всички тези евроатлантически пошилки, които се дигат, са с една единствена цел. Тази сглобка да докаже своята верноподаническа коленопреклонност пред тези, които ги назначиха, онези външнополитически фактори, които ги назначиха на власт, за да ги оставят на власт. Това е цялата работа. А иначе ще продължиме да си унищожаваме енергетиката, ще си
подарим реакторите на Украина. Другият въпрос е, че те не им вършат работа, защото техните централи са с по-стари модели реактори. Обаче сме готови да си разрушиме енергетиката, приемайки безумната зелена сделка и да оставим българина да се гърчи от началото на следващата година с непосилни цени на тока. Ама това ще доведе до удар върху икономиката, върху бизнеса и хората ще имат хем по-ниски доходи или ще останат без доходи и ще плащат по-високи цени. Но това правителство не го интересува. То се интересува да отиде да подпише едно идиотско споразумение с Австрия, с което така наречения Шенген се отваря само по въздух, а вие и да напълним България с нелегални имигранти. Следите ли новините? Преди няколко часа прочетох, че продължава ли да пристигат самолети? Сега не знам това фейк новина ли е? Аз не знам, знам за два самолета, които пристигнаха. Mm-hmm. Естествено, че ще пристигат. Ти си се разписал, че си длъжен да приемеш всички онези нелегални емигранти, които са регистрирани в България, в момента се намират в Западна Европа. Могат утре да ти стоварят не един-два самолета, а пет влакови композиции. А те става въпрос за десетки хиляди хора, тъй като нелегални емигранти преминават през България през последните 10 години. И само миналата година са регистрирани в България 15 хиляди, само за 23-та година. Но те вече 2/3, 3/4 са в Западна Европа. Така че естествено, че пристигат. Но тези, щях да използвам обидна дума, а не трябва. Не дайте. Не трябва. Да. Тези, които ни управляват, тях това не ги вълнува. За тях е по-важно да отидат да се кланят на Зеленски и той да ги унижава. Защото когато ти му връчваш един символичен подарък, меча на хан Кобрат, той ти казва, не ми трябва меч, трябват ми вашите ракети. Не, той каза нещо друго, аз не знам за такъв подарък. Еми, не знам какво знае. Отива другия Кирил Петков, отива и си прави селфита по разни международни конференции, на които трябва да се устояват някакви принципи и интереси на България. Той си прави селфи с албанския министър-председател Еди Рама, който само половин час преди това е наплюл България по най-грозния начин. Това са нашите управляващи. Тъй като казахте, това са нашите управляващи, искам да ви помоля да коментирате нещо, за което ни даде така сигнал зрител днес в началото на предаването. Александър Йорданов е направил доста така интересен пост, посветен на 3 март, в който е казал, че трябва да заедно с българското знаме на 3 март да стои украинското. Еми, интересно е все пак. Нещо се объркал господин Йорданов, дотолкова доколкото той е литератор. Да. Той не е историк. А вие сте? Откъде? Не, аз мисля, че той няма нужда да си професор по история или доктор на историческите науки, да си наясно. Ами, украинската държава, да, в нейния съветски вариант, защото преди това няма такава държава, възниква в 1918 година, нали така? Да. А България е освободена в 1878. Колко години се падат това? 40 години по-рано. Какво украинско знаме? Веднага знам какво ще ми отговорят. Ами да, защото в тогавашната руска имперска армия е имало и украинци. Съгласен съм. Ами тогава трябва да сложиме и знамето на Киргизстан, защото в руската имперска армия е имало и киргизи. Трябва да сложиме и чеченското знаме, защото част от руската кавалерия са чеченски кавалеристи. Апропо, града Батак е освободен именно от кавалерийска част, съставена от чеченци. Трябва да сложим и финландското знаме, защото в боевете при Плевен и най-вече при редутите при Дъбник загиват много финландци. Трябва да сложим и полското знаме, защото тогава в руската армия Полша е била част от руската империя и имало и поляци. И така може би 150 националности, които днес се намират на територията на Руската федерация, трябва да им сложим имената. Това, разбира се, е смешно. Защото руско-турската война се води от руската империя и войната е срещу османската империя. Тези хора са воювали под един флаг. Те не са имали свои национални държави. Естествено, че ни трябва да уважаваме всеки един руски войник, без значение от каква националност е, украинска, полска, финландска, беларуска, киргизка, узбекска и така нататък, които са умряли за освобождението на България. Но да политизираме въпроса по този глупав начин,
някак си ми изглежда много постно и много, как да кажа, много неуместно. Така е, но... Като идеята да промениме името на булевард Граф Игнатиев и да го смениме с името на Навални. Еми, извинявам се сега. Навални е, да, един борец за демокрация в Русия. Той има, как да кажа... Но има и много борци по света. Що, примерно, да не Патрис Лумумба или някой от борците за африканска независимост. Да. Но, все пак, тъй като скоро почина човека, той е един борец за някакви демократични разбирания и принципи. Но, предложението е друго. Предложението е да се, как да кажа, да се... Това, което Тагарев обеща в Америка, на Атлантическия съвет във Вашингтон, че ние ще работиме за това да преодолеем чувството за признателност на българите спрямо руснаците. Тези хора първо не правят разлика между Руската империя, Съветската държава. Диктатура и държава и днешната Руска федерация, която е република. Това е друга тема. Това остава въпрос за тяхната грамотност. Но граф Игнатиев е човека, който е признат от онези хора, които строят България, строителите на съвременна България след освобождението, като човека, политика, чуждия политик, с най-големи заслуги за създаването на България. И то го казва не кой да е, а го казва Стефан Стамболов. Човек, който не може да бъде обвинен в проруски симпатии. Напротив, той е много проевропейски настроен. Стефан Стамболов именно в учредителното събрание на току-що съставеното княжество България, 1879 година, е човекът, който предлага първия княз на България за първи княз на България да бъде избран именно граф Игнатиев. И ако погледнете речта на Стефан Стамболов, той казва, ще бъда кратък, 2-3 изречения. Това е човека, благодарение на който ние имаме българска екзархия, благодарение на човека, на който ние имаме българска държава. Човека, който сътвори Сан-Стефанска България. Тук сега едни доморасли псевдодемократи, по-скоро натегачи и подмазвачи, се опитват, как да кажа, да изтрият тази история. Няма как да го направят. Навални, ако искат, нека да кръсат улица, ама защо трябва да сменеш улицата името на граф Игнатиев, който има заслуги за българската история? Пак повтарям, улиците в София са кръщавани още след освобождението. И не случайно една от централните улици е кръстена граф Игнатиев. Друга е кръстена Московска, трета е кръстена Аксаков и така нататък, и така нататък. Но забележете, цар-освободител, извинайте, ама дори по времето, да, на комунизма в България имаше улица Джордж Вашингтон. Името е сложено също по времето на царство България, като признание за този голям политик и държавник Джордж Вашингтон, който образува Съединените, който създава първия президент на Съединените американски щати. Дори комунистите не промениха тази улица. Тези обаче сега ще сменят улици, които строителите на съвременна България са измислили и са сложили. И какво излиза сега? Тези, които днес рушат България, променят историята, която са създавали строителите на България. Това е жалкото, но за съжаление живеем в такива жалки времена, в които жалки хора управляват жалкото ни ежедневие. Така е. Аз мисля, че отговорихте съвсем подробно и на нашите зрители, които днес се обадиха по този въпрос. Но искам да ви върна към актуалните събития на деня от днес. Денков се оказа, че не харесва офертата на Борисов за коалиция. Иска да я остави след 9 месеца да се разпределят 50 на 50 регулатори и така нататък. Вижте, тук, в конкретния случай, днеска слушах по радиото изказването на Борисов. Борисов е прав. Да. В едно е прав. В края на краищата, дали ще го наричаш не коалиция, дали ще го наричаш сглобка, това, което наблюдаваме, е коалиция. Това е коалиционно правителство, подкрепено от коалиционно мнозинство. ПП, да. ДБ, ГЕРБ и ДПС. И тъй като най-вероятно и на ГЕРБ и на ДПС им омръзна от това, тези от промяната и от ДБ, постоянно да искат нещо ново, постоянно да хитруват,
предлагат да се направи писмена коалиция, писмено коалиционно споразумение. Даде няколко дни, за да го направят. И аз мисля, че това е правилно. Когато в конкретния случай това са пет партии, ПП, ДБ, ГЕРБ, СДС и ДПС, пет партии управляват, които са различни, е нормално, дали ще е за 9 месеца или за колкото си искат, да седнат и да напишат. Първо, приоритетите на България са първо, второ, трето, пето. Да. Не да ни залъгва с разни приказки за Шенген и еврозоната, които няма да се случат, за добро или за лошо няма да се случат, а да кажат, важните проблеми са доходите на хората, сигурността на хората, здравеопазването, образованието, националната отбрана. За това никой не говори, извинявай. И естествено, как да говорят? Те говорят за делкане на постове. Да. И тук Борисов е прав. Дайте да видим кой каква отговорност поема. Искате да ви подкрепиме правителство, ми дайте да видим. Ясно е, че ще има ротация на премиера. Да. Няма да е Денков, те се съгласиха да е Габриел. Добре, ами дайте да видим другите министри, кой от кои е, и да има писмено споразумение. Наистина, така се прави в цивилизованите държави. Само, че ние тук нямаме цивилизовани политици, имаме едни дошли от някъде си, събрани от кол и въже, само ги вижте как ход в парламента. Единия ходи с една разпусната риза като торба. Не си направил труда да се обръсне. Ходи като клошар. Другия ходи с скъсани дънки. Третия ми ходи като Зеленски с фанелка с къс ръкав. Това е парламент. Тези хора, те не нямат уважение към институцията. Една част от тях си ги направил и министри. Те не могат да вържат две изречения, не могат да кажат на какво са министри. Същото, това е нивото. И за тях управлението е, беше го казал Константин Величков още в края на 19 век. Известният български общественик Константин Величков. Българските политици гледат на политиката не като на служба на обществото, а като временно попаднал им келепир. Тези от сглобката и най-вече ПП-тата и ДБ-тата гледат на политиката като един келепир. Дай да делим комисиите, да си наредим нашите хора на добри заплати, защото един член на КЕВР, един член на комисията за защита от конкуренция. Това са доста комисии, които трябва да бъдат подменени хората. Така, доста гладни партизани ще бъдат нахранени. Един такъв взема 7-8 хиляди лева заплата, ползва служебна кола. Да си нахраниме хората. Това им е играта. Грижата им е това. Не ги грижа това, че ние сме на първо место по детска смъртност. Не само на първо по место по смъртност. На първо место по ракови заболяване, по белодробни заболяване. Харчиме 8 милиарда за здравеопазване и сме най-болната нация. 6 милиона и половина население на България. За справка, бюджета за здравеопазване 2000-та година при 8 милиона население беше 830 милиона лева. И да не ми казва, че има разлика, защото и тогава бяхме в борд, валутен борд и курса на еврото беше 1 към 2 и сега е 1 към 2. Да, има инфлация, има поскъпване, ама не е 10 пъти при намаляло население. Тоест и в здравеопазването става въпрос за едно криминално крадене. И в същото време санитари няма. Плащат им сестри, някакви смешни пари. Няма. Медицински сестри няма. Защо няма? Еми, когато 8 милиарда отиват по джобовете по схеми и хората, които работят в здравеопазването, не получават нормално възнаграждение, ми естествено, че отиват медицинските сестри специално с тези мизерни заплати и са принудени да ходят по чужбина да работят. Вие говорите за възнаграждение, господин Каракачанов. То няма здравеопазване в цели големи райони на страната. То за това няма. То за това няма. Но дадох само пример за здравеопазването. Те са загрижили какво още да дадат на Украина. Бе, дайте малко пари за нашето здравеопазване или по-скоро правилно използвайте те 8 милиарда. Направете нещо за за образованието. Направете нещо за подпомагаме младите работещи или учещи семейства, които създават деца, а не да храниме гетоизираното, маргинализирано население в гетата, защото ние стимулираме точно тая раждаемост с тази система, а не раждаемостта на нормалните работещи. Тази болка отдавна на вас. Еми болка ми е, мата държавата, както виждате, за последните 30 години от 9 милиона през 89-та година, сега е 6 милиона и половина. И намалява не само като население, но намалява и като работна сила. И го слушам Денко, слушам го Кирчо, Кокорчо. Обясняват едни работи за чужди инвестиции. Никой няма да дойде да инвестира в една държава, в която нямаш работна ръка. Нямаш работна ръка. Нямаш квалифицирана работна ръка. Най-вече. Защо я нямаш? Ами защото тя избяга. Трябва по някакъв начин тези хора да им създадеш условия да получават нормално възнаграждение в България. Така както прави един Виктор Орбан. Да. Който стимулира
и раждаемостта, стимулира и заетостта, за да могат унгарците да работят, да живеят в Унгария и така привлича инвестиции. Защото да идва един инвеститор и казва, искам да инвестирам в автомобилен завод. Къде да инвестирам, то няма работна ръка. Особено извън София, Пловдив, Варна и Бургас, то няма работна ръка. Така е. Къде да инвестираш? В Монтана, в Враца, в Плевен, в Русе, то няма необходимата работна ръка. Откъде ще я вземат? Ще я внесат откъде? От Афганистан? Няма да стане. Така че ето ги проблемите на българската нация. Проблема не е колко да се подмажеме на посолствата или да ни потупат по рамото и да ходи Денков го гледам, то унизително да го гледаш. Предишния ден плюе Виктор Орбан, че той е бил пречка за... Да. И на другия ден на срещата на министър-председателите в Европейския съюз му се лигави и гледа само, че е видял майка си. Унизително да гледаш такива жалки подобия на политици. Но това е положението. Ние си ги избрахме и ще ги търпим, ако не ги свалим. Разбира се. Вие имахте така и много притеснения и за охраната на границата. То няма охрана на границата. Виждате, че ние сме разграден двор. Каква охрана на границата, като всъщност те не ги дават, те не ги връщат от Европа. Да. За какво да охраняваш тази граница? Всъщност, какво да охраняваш? От едната страна влизат от към Турция, от друга страна те ги връщат със самолети от Европа. Извинайте, ние сме разграден двор. Такова унизително положение не е изпадало нито една европейска държава. Че тя Албания се държи по-достойно от нас. Това е. Не знам какво ще се случи. Нищо няма да се случи, ако чакаме да се случи. Ако чакаме да падне тавана, той ще падне и ще ни щупи главите. Ние сме в очакването на Годо. Имаше една така театрална постановка. Пиеса, да. Еми, това чакаме. Само, че докато не разберем, че няма обаче, да дойде никакъв Годо. Обаче, казахте за границата, Калин Стоянов днес беше в Капитан Андреево и каза, цитирам го, българо-турската граница става все по-сигурна и защитена. Дано да е така. Все пак той е професионален полицай, но истината е, че какво да направи министъра на вътрешните работи, когато българските политици, вместо да изсипват техника, с която да защитават българската граница, я подаряват на Украина. Примерно. Или какво да направи той, когато българското правителство, външния министър и министър-председател сключват договор с Австрия да ни бъдат връщани нелегалните емигранти. За какво говорим? Какво охраняваш турската граница, като те ти идват от към Европа тези? Връщат ти ги от Европа. Един последен въпрос. Подготвяте ли се за европейските избори? Готвиме се, разбира се. И наблюдаваме с интерес какво се случва на политическата сцена, защото както виждате, започва да се зараждат идеи за създаване на нови алтернативи. Активизира се в една или друга степен гражданското общество. Нови формации за два дни? Ами не знам за кои две говорите. На Бошков и Кузман Илиев. Не знам кои хора и какво е привлякал господин Бошков, но вчера бях на инициативата на господин Кузман Илиев. Честно казано... България може. Да, България може. Първо заглавието ми хареса, защото България наистина може да си решава проблемите. Добре. Но там видях изключително интересни личности. Някои от тях познавам, с други се запознах там. Млади, интелигентни, грамотни българи, а не и то такива, които живеят, работят и се борят в България. А не такива, които не ги пратиха по царско време от Лондон, а пък по сегашно време не ги пратиха от Канада. Тоест, млади хора, които са останали да живеят в България, интелигентни хора, на които съдбата на родината не им е безразлична и са готови да работят нещо. Така че имам надежда, че нещо добро може да се случи. Дай Боже, как благодаря ви, господин Каракачанов. Благодаря ви за гостуването. Благодаря ви за поканата.